Намираме се в Мотокамп Идилево. Това е една млада двойка, която сега ще се представи. Започваме от кого започваме? Ина, дамата? Аз ли? Не бягай по тъча. Аз съм Ина Георгиева от Каварна. Така? И това е моята машина. Аз съм Алекс Казаков, също от Каварна. Това е моят сбор. Така. За първа година идвам, поне аз. Тя е присъствала и друг Аз път. съм била на бак сбирки, ама на Explorer. Кандидатствах 2 пъти. Приехаме, но не И успях два да пъти дойда. отпадна, между другото. Това ти е третия опит. Радвам се, че си тук. Така, Трети път. хареса ли как си изкарахте Да, впечатление? Супер яко. Маршрута маршрута беше много хубав. изключително стегнат, между другото, много приятен. Имаше смесени пътища, кефти права, кефти крива. Много приятно, времето ударихме топа, въпреки че го даваха да вали, въпреки че му беше тук. Времето беше супер. Така, някакви препоръки, градивна критика, кое ви хареса, кое не? Не, от моя страна, честно казано, няма. То даже и черно нямаше. Тъй, че Само- всякъде имаше широко къде да То спреш. като имаше и пътна помощ, после за това така. Имаше и пътна помощ, всичко имаше. Всичко. Така, обясни ни това, за което ти караш, тъй като за дама е интересно. Какъв е този мотор? Даде, твоята гледна точка и 2019 производство, F750, ротък двигател, същия като на F850. Няма да лъжа, малко ми е тежък, ма не го нося на гърба си, карам го. така седалката е Справя се. ниска, доста фабрично или е свалено Не, нещо? свалихме седалката, сложих на Туратек, защото... Абе пак стъпвах на пръсти, ама хубаво е да стъпиш цял крак. Вилиците малко съм натегнала, свалила съм окачването додолу и Браво, всичко е топ. супер. Ти, твой избор какъв е? Това за мен е първият ми мотор. Аз карах книжка преди няколко месеца. Като цяло си беше голямо приключение вчерашното пътуване и натрупах някакъв опит. За сега смятам, че като за първи мотор е супер избор и се надявам да покарам още дълги километри с него. Добре. Ами надявам се да се видим пак. Инче, ти защо се скри отзад? Коля? Защо се скри? Мислих, че приключи с мен. Така, радвам се, че сте тук и се надявам да се видим пак. Година пак. Точно.